7,2% ръст на приходите от данъци и осигуравки са постигнали данъчните през миналата година спрямо 2017, съобщи пред журналисти директорът на офиса на НАП в Добрич. Събираемостта на текущите задължения средно за страната е 97,5%. Офис Добрич е на пето място без ГДО и СДО със събираемост 96,7%. Големи дългоплатци и средни дългоплатци просто няма как, те не подлежат на класиране. Сред причините беше отчетен обективният довод за повишаването на осигуровките с 10%, но и там офисът бележи преизпълнение. Данъчните са заложили основно на доброволното начало. За старите вземания обаче са предприети редица мерки. Над 750 срещи с длъжници, за което бяха издадени разрешения за неотложни плащания 90 броя и по-голяма част от стария дълг беше погасен. Като на някои от длъжниците образувахме търгове на имущество, търговите са 103 броя. Лятната кампания по морето с над 5600 проверки е вдигнала чувствително оборотите в сектор туризъм. Близо 50 обекта са били запечатани за месец заради неиздаване на касови бележки или въобще липсата на фискални апарати. Проверени са и над 9600 автомобила за зареждане на обектите. След кампания на приходната агенция са подадени и 480 декларации от земеделски производители, които до този момент не са регистрирали приходите си от производство и субсидии. Енергия за вашия дом. Гориво за вашия бизнес. С доставката на бутилирана газ Пропан Бутан ние ви гарантираме сигурност и технически контрол на доставените бутилки и оборудване. Точно напълнени бутилки. Blue Energy – вашият надежден партньор.